Ден, скъпи зрители! Това е предаването Роден край и ние с екипа се намираме в едно българско село с название Островное или едно от старите ми название е Киргиш Китай, другото название е Бабата. Днес ние сме тук, за да видим в кое точно село е роден патриарха на българската бесарабска поезия Петър Бурлак Вълканов. Ще дадем думата на местните хора, хората, с които е живял, хората, с които е израсъл, хората, които са го слушали в захлас, като учениците в училището, например. Искаме да видим днес къде е погребан този велик човек. И изобщо, скъпи зрители, искам сега вие да видите мястото, откъдето са корените на Петър Бурлак Вълканов. Нашето село се горди с велик български поет и писател Петър Борисович Бурлак Вълканов, който е роден на 18 януари 1939 г. в село Баба, сега село Островное. Роден е в многодетно семейство. Петър Борисович е четвъртото дете в семейството на Мария и Борис Бурлак. Той има две сестри и един брат. Семейството му беше замогнато. Петър Борисович завършва нашето училище в 1954 г. с похвална грамота. След това той постъпва и добре завършва педагогическия институт в град Тираспол. В 10 години Петър Борисович работи като учител в българските села в Буджак. Сред тези села било и нашето село Островное. От 1970 г. Петър Борисович живее и работи в столицата на град Молдова, Кишинев. Има две деца – Борис и Лариса. Член е на Съюза на писателите на СССР от 1969 г. Първата си българска стихосбирка «Моя южна равнина» издава в град Кишинев през 1967 г. С указ на президента на България Георги Първанов от 9 май 2003 г. Петър Бурлак Вълканов е награден с орден Мадарски конник втора степен за неговата литературна и просветителска дейност и особено за големия му принос за популяризиране на българската култура в Молдова и Украйна. Неговите стихове носят здрава, реалистична мисъл, остро социално и национално чувство, усещане на природата. Починал е великият поет и писател на 3 октомври 2005 г. Петър Бурлак Вълканов е погребан съответно завета му да бъде погребан до семейството си и цялата рода. От тук се вижда и ненагледната му буджашка степ. Ще чуем посветеното на него стихотворение на бесарабската поетеса Мариана Чепразова в изпълнение на авторката. Реве моторът и колата лети. Пътят ни свършва, върти се земята. Прости ми, поете, прости ми ти. С 1 година закъснях в Бабата. Какви ли не думи, цветя и хвалба ще бъдат днес твои, наш ти човек. Прости ми, поете, роден в Баба, че аз закъснях с 1/4 век. Не бяхме роднини, нито познати, но днес съм щастлива, поне ей така. С гордост вървя по земята в Бабата, но закъснях да целуна ръка.
село, и през 20 села, то пред мене почти. Дълги пътища минах, дърде го обминах, и дърде моят път не се озвезди. В самолета летя над просторите родни, а под мен си накацали тия сърца. Колко гриват отдолу за драгост надежда, колко трепват за радост сърца. Колко там пролечаха съдби и епохи, колко песни очакват и мен, колко приказки с плам омагьосваха тайно, за да капне едния тода. Тук, в тази къща, при тези хора, е отседал поета, когато е идвал в родното село. Тук са го подсланяли, с тези хора е делял болките си и радостите. Семейство Димитрови. Папата Борисов очень убав човек беше. Той от неговите братци, от неговите той най-убав беше. Той беше много характер. Като пиени манинко, няма ти рече и половина, сколко по-мал пиен, слягам на моя керват. И с нея, и се легни, въобще убав. Някак път викам, вие тази вечер в комата май се напънахте, се напихте убо. Малко маглей се работа му. Не съм бален за отриц, не ма. Той такъв човек беше, аз даже не мога да передам какъв указ. Пак брат му за какво се отказа последното време от него, даже не знам. Ние не са мина ден да ни го приказват. Мен ден не са мина да ми го приказват. Звона кума, кажа, берете лошото. Като дойде, казвам, цял месец, както си, цял месец у нас седи. Цял месец. Излезе надолу. Викам, глед вечер дали ще дойш? Да се напиеш, няйде. Няма. И знаете, ще ще още шурят. Усерекота ти тръж. Красая овия. Той така, или там, тук му беше. Но в Алис у нас, тук му беше у нас. Той седи у нас и от тази вера красая. Той тук му беше. Коли спи там, коли спи у нас, вера звони. Петър Борисов, у вас ли? Викам у нас. Все спокойна съм. Другата вечер аз звона. Викам, Веро, комеца у вас ли? Той хвана у нас, бъди спокойна, уже спи. Той много не беше убил. Кума, Сабаля няма ли на пахмел малинко да имам? Той спи у нас тук, викам, Петър Борисов, почему балет? Маля, ай, Ама да бъде кума ракица. Ракица ми кехова. Да не е ракица. Убав човек беше, няма Да, отличен, всичко, той да ти казва всичко. Но как не разбере такива малата, да кажем. На мен издума маршал. Но не дума Гагарица, но не Фрица, но не всички разбере, той старши, който ви казва, айде. Там, тук беше пусто, тук пусто. Той казва, аз съм главния, крутим кино. И избирам тя пичове всички, младеж още. Ги избираме, тия да се стоя на скоча. Го изпращам, то май не чувам. Го изпращам да взимат цигари. То носи пера да пишем. Мали, колеги. Въобще убав човек. Да, отличен парен беше. Мога да го приспецалите обясня. Но той... И оня един Петър Петрович позвони, Афанас Панч днеска Петър Борисович 70 години. И доди една-две жени. Дай ти желая да се опиеш. Викам, желяме, да. И доди една-две жени, и като наготвях и слобнах и си го споменихме. Това до някакъв път то се и за мене ще бъде. С нощи заминах, мамо, с нощи заминах. Край Шуменграда, мамо, край Шуменграда. Та там заварих, мамо, та там заварих. Мума сабълка, мамо, мума сабълка. Язи поисках, мамо, язи поисках. Макар едничка, мамо, макар едничка. Тя ни ми даде, мамо, тя ни ми даде. С кошничката ги даде, да ран да додиш. Обръка го. Мой край любим, Буджак мой ненагледен, през твоя ясна южна синева, аз крачех светло, поздравница събирам, на петите си трепетни слова. При теб съм пак и ниска до земята, като на гост се кланя всеки клас.
И като твоя благодарна рожа, твоите прегръдки идвам аз. И впивам свой ясен поглед дълго, който бисерна далечина. И чувам трактори над горизонта, водят синята тишина. Високо на земята чулига, като звънче отвиснал звън ти, от песента и златната пшеница, замислен с гласове трепти. Моя край, любим, от теб съм очарован, от теб аз взимам сила и любов. Докато жив съм, аз за теб ще пея, в нашия живот прекрасен нов. Всеки, когато попитахме за поета, ни разказа по нещичко. Нещо твърде лично, нещо скатавано в душата. Да, тия стихите му трогателни и аз действително му знаях и неговата майка, и неговата баща, моята баба да живееше рядом до неговите родители. Действително, от семията им, всичките, те бяха прости хора, но такива интелигентни хора и естествено, че той тоже израсна такъв. Въобще им оба семията, аз зная ги от въобще те съобщавахме, гато още беше жива Мария Петровна, очень му беше жена такава интересна, убо. Тие такива бя, аз ще ли казвам, както те бя, аз по детство ги помня такива интелигентни хора. Добри хора, интелигентни хора, убави хора. И наколкото той, аз уже в последното време го знаех, той с моя мъж очень убо се живея. Моя свекър, той тоже обичаше да такива дълбоки приказки по-български да го кажеш. И тия двамата всеки път очень обичаят да седнат, да поприказват. Как да изпим по една чаша вино, ние сме българи. Това такъв той. Аз именно стихи такова той на мен не ми чете, но именно как общение с човек, той беше изключителен човек. На това, което аз го запомнях. Моята свекърва има двоюродна сестра, тя тоже му била кват си родственица. И тя очень следяше за него. Тя аж в Крым живее и колкото пъти звони си такова. Тя с него съобщаваше тоже. И даже му изписваше и газета и такова, и книгата му. И се питаше за него, двамата съобщава. Той отделяваше внимание. Той обичаше да доважда в село, обичаше. А това, което аз го знаех за него, и всяко път приятен човек. Това аз го помня и обоче направя музей в школата, обоче стовител неговия портрет в вестибюля. Вляеш, действително той от горда стила. И това, как четеш стихите, четеш приятно, че за наши хора, за тия хора, дето си ги знаял, за тия хора, дето се срещал с тях. Това приятно е, когато го четеш. За него е. Да, се познава селото, се познава. Да. Аз мая се години. Мая се отдавна. През пролетни или през зимни дни ти пак ще кипваш. Моя стара рана, окъпана от бистрите чешми. За тебе ли мой роден край да пея? За белите сълкъми, жилвата пръст, за обичта ли? Тя е накърнена, за това ли суров до край измъчен път? А мислите ми тичат недалече. В сълцето са. Съпруга, майка и баща там спят в покой, загадъчен и вечен. Все смъка името им, аз шептя. Та за какво е последното стихотворение? За моите земляци с обрулени лица, за старите ни песни с въжделение, които стоплят нашите сърца. Обикнах го последното стихотворение. Пред него грешник ли съм, майче ти земя? Пред теб, родино, която си забвение, пред милен камък до край ще се кълня. За вяра българска с юначна твърдост в ръцете стискам острата кама. От тука тръгвам пак по пътя кървав да ви сплотя балкански племена. А древните родопи, те са величави, орли са къпят в мъраня, пред погледа ми гордо се изправят хайдушкарила, Пирин планина. Сега лъмтя за мъдрост, за прозрение, а Тракия и Добруджа клацят пред мен. Ще пламва то, последното стихотворение, до край ще бъда с него озарен.
И мъчеш се да разбере върха на битието. Излизам слисан, удивен навън. И в необята вглеждам се. Звездите светват. Това живот ли е? Или забравен сън? Изполка питам себе си за утешение какви прозрях в живота върхове, че след последното стихотворение пак ще избликват нови стихове. Скупнес живея, с надежда, с вдъхновение. Прекланям се пред своя дядов род. Кълни ли в мен последното стихотворение, то мен ще възроди за нов живот. Трябва да кажа, че издаването на книгите, създаването на музея и много неща, направени за поета, станаха възможни благодарение на помощта на верния му другарин Петър Петрович Бахчеван. Петър Бурлак Вълканов е моя другарин. У Деносном селу. За мен Петър това е гордост на българите. Прекрасен човек. Добър семенин, много интересен събеседник. Това извор за идеите, извор за стиховете. Какви стиховете и прекрасни той пише, писа вернее. Малко посътрудничахме с него. Му издадах деколко книжки, му помогнах да издаде. Но те се получи, че рано той отиде и остана много неиздадено. И на днескашния ден, же кажем тъй, че ако не издам някакво стихотворение, което той не изпита, това ще бъде за мен трагедия. Затова аз смятам, че всичко, което беше написано от Петър, ще бъде издадено. Всичките. И проза, и стихотворение, всичко. Всичко ще ти дам без ропот. Мой чутовен български народ. Обичта си, песента на райско птиче, светлия живот. Да кажем за Петър Борисович Вълканов. Той е роден през 1909 година. Дагнато му се пълна 70 години. Той е роден в такова число, роден 18 января. То си е ден, когато се чисти всичкия свят. Вие знаете, всичкия свят се чисти. Светява се водата, от в този ден влажно не идат. И водата се светява, орданската вода. И Господ е подадел такъв човек, дето да бъде чист, духовно чист човек. И на нас много наверно ни е повезало, че това човек е наш човек. Аз се помня моето си детство, като четях, като нямаше още телевизор всеки стая, всеки дом. Нямаше още радиоточка и вечерта баща ми пееше песни. И това беше те всичко трогателно. И сега, знаете, когато човека се е жив, не толкова го цениш, пък подарка се осмислиш. Когато взема да чета неговите сборники, май викам, кой е това нещо? Много ми са тя стихове знакоми. Той же подигна на нашите дядовци, прадядовци, бащите, на нашето село, на всичките българи, тяните песни, тяните стихове, тяните приказки, които си. И ги подадал сединка да можем и това да го четим, да го помним и да не го забравяме за знакоми. Често аз се срещах с него. Той някой път вика, не да и бръзай, вляза си поседим, отидем от работа с моя завуч. Не да и бръзай, вляза си поседим, просто кажа, не си бръзахме. И сега много съм огорчена, че малко, знаете, как му отделих внимание при неговата, допустим, жизни. И затова рекахме, че когато той се загуби, да си възпълним това, което сме го потеряли и сме го загубили. Аз се откриваше музей на Христо Ботев, като комшия рядом отдих и бях. Да,
чтить надо, помнить. Но той човек живял с нас, и той тоже ще стане история. И ние не можем иска да го забравим. Начинахме да сбираме в една комната всичкото неговото. Начинахме най-напред, той беше Иван Петър Петрович, ни помогна в това. Неговите там книжките, издадем всичкото, библиотеката, чинаме да разпитваме неговите другари, неговите одноклассники, родовите му са много, кокъки. И начинаючи от неговата паралия, от палетото му, от бастонокото е имал от неговите родители, не неговото. Ние го сбрахме. Неговата машинка, дето печаташе. Ние се свизахме с дъщеря му и с сина му, с неговите сестри, с брата му. И всичкото го да пуснем. Се подключа односельчаните и се напълни комната. Сега нека навикам, ще напълни комната, такава с нашата комната, като такава много, като съвременна, така представителна. Не викам, но тоже тази съвременна с него побуди него да пише. И ще го побуди творчеството и другите нещата. Тогава ни открием още една комната, където именно тя неща да го побуди да пише и така далее. И знаете, може за някой нещо казват неговите стихови, за някой може да ви казват нищо. А пък за нашите село, за неговите родственики и за такива, навярно, хора, като моя възраст, много казват, когато четеш и намираш своите места, где той пише за неговите там родственици, за неговите ти ги знаеш тяхната съдба, знаеш тяхната история и много е това трогателно и близко. И ние стараем всеки от учениките да ги приобщаваме до тази култура, до тази история, да гледат те с тях учите. Той гледал на нашите българи, на нашите места, на нашите хора и те да го видят това и да го разбират днеска, защото то тоже ще бъде история. Майко, България, ясен е твоя образ предчестен. Помниш ли своите чеда ти, дълги пътища, беззвестни? Отдалече ще се взираме с твоя поглед, тъй нежно. И от кръвта ни извира твоята сила нетежна. Изучаваме Петър Бурлак Вълканов като наш роден селски писател-поет. Той го има върви в програмата. Очень често и в понеделник провеждахме линейка, която е посветена на Петър Борисович Вълканов. Помянахме този ден и всички с ние голяма прискорб, че той почина и не остави. И децата очень го любят и четат неговата памет, четат неговите стихове. Тие го начеват български език, начеваме от втори клас и всяко едно дете даже начеват първи клас. То знае кой той е Петър Борисович Вълканов и то кой написал, къде е живеел, къде му е неговата къща, къде му е неговото начало към семейството на него. Децата му ти съобщават и често довадят в село, хотя неговия син Борис е в България, а Лариса тя в Кишинев, но те често довадят в Островное и ние ги знаем и добре съобщаваме с тях. Наверно и само така аз мисля, че наверно действително, че има каквато си сила, където ни помогнат да имаме такъв човек, където ще го четат не тук, не само в района, в областта и въобще по всичкия свет. Тоест една родоначалник, като светител на българската литература, които го четат и пишат за него и всяка година всичко се провежда и децата го обичат и го обикна и четат неговите стихове и учат ги наизуст и много кярхия знаят. Скалпаци агнешки, големи, с сила в плещите привити, с ръце попукани, корави, тъй като той е чернозем. Когато сбират те на есен с радост златната реколта, устройват сборища в селата с агнета и плат червен. Децата с торбички нови да коледуват с радост ходят, на заговезни палят огън, с коне ковани се надбягват, дорде нощта не препълзи, а зимени седянки ходят, ергените. Те срамежливо сядат до своите мами, кадънки, а те подхващат стара песен и тъжни, мълкам се унасят и ронят старите сълзи. Те не забравиха до днеска на сватба с бъклица да канят, ни песни стари, ни обреди. О, не забравиха до днеска те своя български език.
сълзета. Тия са още в сън дълбок, но безхладна далечината бавно стапеше до зимна сумка. Пък лозата с булка я подрязва и горещи капите сълзи. И за този зимен хлад пък трябва тя лозата да се размрази. Вечност няма. Всичко си отива. Цвят се рони по безкраен път. Забраздявам бащината нива. Сила кипва в младата ми град. Лястовица стрелва се край мене, на крилата да ме отнесе. А в какви земи ли моето племе без родина ще се възнесе? А пред мене пърха пеперуда, за живот и здраве трепва тя. Има пролет, има радост будна, вечност има в тая красота. Това беше всичко за днес, скъпи зрители. Не е всичко, което успяхме да заснемем в това чудно село. Обаче следващите ни предавания ще съдържат също откази от живота на селото, от живота на училището, от живота на чудното семейство Димитрови и много подобни. За съжаление, предаванията са ни твърде кратки, за да може да поберем всичко, което може да снимаме и което се заслужава да бъде заснето. Това днешното ни предаване бе посветено на Петър Бурлак Вълканов. Пожелавам ви всичко най-добро. Вие може да ни се обажите по телефоните, които ще видите на екрана ни. И не забравяйте, че все още тече нашия конкурс "Моето най-красиво село". Днешното село Островное, Бабата, участва в този конкурс. Всичко най-добро ви желая! Ни майка, ни баща и празна къща, прегърбени довари, тревясъл двор. Защо ли тука с болка се завръщам? Защо ли е печален моя взор? На кого ли съм нужен в края роден? И песента защо ли пак скърби? Аз знам, земята майка благородна, тя ще прежали моите беди. А помня, майка ми, баща ми гордо издигаха ме до небесата чак. И като птица литвах във въстора с разперени крила от бащин прак. А сетне мислех си, тъй млад и силен, че цял живот по тия небеса аз ще летя умаян и закрилен от майчината ласка и сълза. Днес птиците летят и пак ме мамят, но легна пред очите ми мъгла. Ни еква глас и къщата няма. Сега без тях съм птица без крила.